Добър ден и честит Шенген на всички българи. Тъй като Шенгенът е въздушен, днес ще ви разкажа за една приключенска туристическа атракция, тъй като човек трябва да положи малко усилия, за да я открие. Намираме се на старото селскостопанско летище на русенското село Штръклево, където можем да видим един представител на самолетите Ан-2, двуплощник, който се използва в българската селскостопанска авиация все още. Самият модел е от 1946 година. Максималната му скорост е близо 300 км в час и с едно зареждане, с един резервуар, би могъл да прелети от София до Бургас и да се върне до София. А ако искате да си направите интересни снимки до този самолет, трябва да го потърсите в околностите на село Штръклево. Няма да казвам повече, за да положите и малко приключенски усилия. В следващите дни температурите ще се запазят в този почти летен диапазон и днес и утре термометрите следобед ще показват между 25-30 и малко над 30 градуса в обичайно най-топлите райони. Времето ще е слънчево с лека облачност. Две смущения, макар и краткотрайни, се очертават в следващите няколко дни. Във вторник и в четвъртък ще преминават кратки, бързи, студени атмосферни фронтове, които ще се изразяват в локални следобедни превалявания. Не бих казал и валежите ще са превалявания с гръмотевици, но подобен тип валежи носят потенциал за дребна градушка. Във вторник също така денят ще е ветровит с силни пориви на северозападен вятър. А топлото време тези дни идва с традиционния обичайния пренос на сахарски прах. Очаква се концентрацията на фин прах от пустините на Северна Африка да е по-висока в Западна България в следващите часове, а утре и на цялата страна. Отново се връщам към този доста живописен самолет. Ако искате да си направите снимка край него, съвсем до самото село е разположено старото селскостопанско летище, където виждате този самолет стои тук и вероятно ще стои още доста дълго време.